Пътилата на метлата от Джулия Доналдсън. Преведе Мария Донева. Прочете Мария Донева. Живееше вещица мила и кротка. Тя имаше пухкава рижева котка на черни раета с очилко корени и шапка, която стърчеше нагоре. Косата й огнено рижева беше, на плитка с панделка тя я плетеше. И котката мъркаше силно, доволно, и рижата вещица хвъркаше волно, метлата, щом литнеше в полет щастлив, по-бърза дори и от вятъра див. Обаче един ден, докато летяха, и както напълно спокойни си бяха, насрещният вятър засили се бесен, високата шапка отне и отнесе. Надолу, докато команда изрече, метлата се спусна и кацнаха вече. И нищо, че шапката беше голяма. Видяха, че нея я няма и няма. Тогава от тъмните сплетени храсти показа се куче и кимна за здрасти. То куче добро и възпитано беше. Високата шапка в зъби държеше. Учтиво я даде и после изрече. Вземете, сложете си шапката вече. Аз куче съм и за пазач съм роден. Ще има ли място при вас и за мен? С метла да политна към слънцето лятно. И вещицата се усмихна приятно. Местенце посочи, да, идвай при нас. И храброто куче качи се завчас. И те се издигнаха в миг над полята и махаше склони за поздрав гората. Метлата се носеше в полет щастлив, по-бърза дори и от вятъра див. И котката с кучето с глас се засмяха. На три гласа весела песен запяха, но силния вятър засили се бесен и панделката й отне и отнесе. Надолу, докато команда изрече, метлата се спусна и кацнаха вече. И нищо, че панделка беше голяма. Видяха, че нея я няма и няма. Но зад един дънер, разлистен и нисък, внезапно се чу пронизителен писък. Показа се птица, подхванала ловко трептящата панделка в своята човка. Учтиво я даде и после изрече. Мадам, украсете си плитката вече, аз птица съм. И цветът ми зелен. Ще има ли място при вас и за мен? С метла да политна към слънцето лятно. И вещицата се усмихна приятно. Местенце посочи, да, идвай при нас. Зелената птица качи се завчас. И те се издигнаха към небесата. Проблясваха ведро, под тях езерата. Метлата се носеше в полет щастлив. По-бърза дори и от вятъра див. И котка, и куче, и птица се смяха. На четири гласа в хор те запяха. Но силния вятър засили се бесен. Вълшебната пръчка отне и отнесе. Надолу, докато команда изрече, метлата се спусна и кацнаха вече. И нищо, че пръчката беше голяма. Видяха, че нея я няма и няма. Тогава от близкото езеро скочи жабок и вълшебната пръчка посочи, а после я стисна с мокра ръка. Изглеждаше доста вълшебно така. Учтиво я даде и после изрече. Госпожо, вземете си пръчката вече, жабок съм. С плуване съм закален. Ще има ли място при вас и за мен? С метла да политна към слънцето лятно. И вещицата се усмихна приятно. Местенце посочи, да, идвай при нас. И ето, жабока качи се завчас и те се издигнаха. Ала когато политнаха точно на тъмното блато, дружината вече съвсем не тежа. Метлата теглото им не издържа. Сред вятъра, който в очи и реве, метлата внезапно се счупи на две. И птица, и жаба, и котка, и куче, преди да усетят какво ще се случи, изсипаха се като от самосвал и цопнаха право в дълбоката кал. А стресната рижа с метла половина
самотната вещица с вик ги отмина. След тях как да литне, за да ги спасява? Метлата не може да се управлява! Потъна в облак след кратко летене. От ней иде, дочу се ужасно ръмжене. Аз дракон съм и съм изнервен от глад. Яде ми се вещица с мармалад. Не, рижата вещица по-бързо литна, но с тази метла бе съвсем беззащитна. Нагоре, надолу, дори на зигзаг, но дракона лют я настигаше пак. На помощ! Дори да извика не смогна. Тя кацна и хукна, а звяра е погна. Настигна я. Ужас! В беда бе голяма, а помощ от никъде няма и няма. И дракона сладко със усни примлясна и каза: да, работата тук е ясна. След толкова тичане, може от глад да хапна таз вещица без мармалад. Но тък му да вземе да я изяде, незнайно защо и незнайно отде, навярно от някакво кално леговище, срамжене и вой се зададе чудовище. Високо и лепкаво, с мазна кора, с козина, пухи, стърчащи пера, крилато, озъбено, четириглаво, ужасно, коварно, кошмарно направо. Гласът му бе страшен. С крясък и вой то викна зловещо: хей, драконе! Стой! Как смееш да ми нарушаваш покоя? Къш! Рижата вещица вече е моя! А дракона клекна и се разтрепери. Прощавай, погрешка! Аз тук я намерих, не съм и помислял дори да я ям. Дошъл съм на тебе сега да я дам. От ужас и страх се разплака веднага, обърна се с гръб и в небето избяга. А калния звяр изведнъж се разпадна и птицата литна. А котката падна, изкокна жабока за силка юнашка, а кучето с радост размаха опашка. А вещицата бе така благодарна. Приятели, моя компания вярна, спасихте ме вие от драконски глад. Закуска от вещица с мармалад бе моята страшна съдба и присъда. Без вас вече в дракона щях аз да бъда. Тя огън запали и сложи казана, и ново вълшебство поде и подхвана. Приятели мили, с мен направете магия, по нещо в казана хвърлете. И пясъчна лилия даде жабокът, котака шишарка от клонка висока. От птицата пръчка накрая с чатал, от песа пък косто от каквото бе ял. Те хвърлиха всички съставки в казана, разбъркаха хубаво, вдигна се пяна, а рижата вещица с всичките тия различни съставки направи магия. Вълшебство и полъх от чудни пера и бум! Появи им се нова метла. Метла като слънце. Удобна, луксозна, красива, блестяща, почти грациозна. С меки и здрави удобни седалки, на тях да се возят животните малки. С гнезденце от пух за зелената птичка, за жабата душ с прохладна водичка. И вещицата се усмихна приятно, и те полетяха към къщи обратно. Метлата се стрелна в полет щастлив, по-бърза дори и от вятъра див. Край. Лека нощ, мило дете.